Добър вечер на 23 октомври. Аз съм Йоана Ангелова. Ето акцентите от днешния ден. Близки на блъснатия в Русе пешеходец се срещнаха с окръжния прокурор. Прокуратурата повдигна обвинение на кметовете на Несебър и Свети Влас. Деца дариха апаратура на МБАЛ Шумен. Тридесет и девет тела бяха открити днес в камион в Англия, за който се смята, че е пристигнал от България. Случаят се развива рано сутринта в индустриална зона Грейс Есекс. По първоначална информация, превозното средство е регистрирано във Варна на името на ирландска гражданка. Според местната полиция, камионът е влязъл в Англия през Холихед, пристанище в Северен Уелс. В него са открити 39 мъртви тела. Спешните служби се отзоваха, но за съжаление всички 39 души в камиона са починали. Ранни сведения предполагат, че един от тях е тинейджър. Вярва се, че всички останали са възрастни. Открито е разследване за убийството, а шофьорът на камиона, 25-годишен мъж от Северна Ирландия, е задържан за убийство и остава в ареста. Посолството ни в Лондон е в контакт с британските власти по изясняване на случая. Установена е и връзка с британската полиция. Информацията, която има, е от публикации в местни медии на този етап. Той е направил връзка с местната полиция. Очакваме от там подробна информация по отношение на камиона, неговото движение, дали е с български табели, дали е българска регистрация, откъде идва, но към момента такава официална информация нямаме. В момента, в който я получим, ще бъдете уведомени. В профила си в Twitter съболезнования изрази и министър-председателят на Великобритания Борис Джонсън. Ужасен съм от този трагичен инцидент в Есекс. Получавам редовни новини и Home Office ще работи пряко с полицията в Есекс, докато установим какво точно се е случило. Мислите ми са с всички, които са загубили живота си и любимите си хора. Това не е първият случай, в който хора губят живота си, преминавайки европейски граници. По-рано тази година бяха открити 71 мигранти в изоставен камион в Австрия. Към останалите теми. Близките на починалия пешеходец, който бе блъснат на 9 октомври в Русе, се срещнаха с окръжния прокурор Георги Георгиев. Причината е недоволството на роднините, че вече трета седмица убиецът не е заловен. 41-годишният Пламен Младенов е блъснат около 10 часа вечерта. Шофьорът бяга от произшествието, а момчето губи живота си по-късно в болницата. Орлин гледа записи от две камери, които и полицията е изискала. Казва, че и на двата записа се губят по 20 секунди, които съвпадат с точното време на происшествието. Подозирам, че тези кадри, които ги няма, може да се укрива нещо преди мен, защото се прибрах от Германия след 48 часа. Може и някой да е дал куп пари на тези хора, които са с частни камери, просто да махнат кадрите, в които ги няма, които тези секунди се губят и са най-важни в престъплението. В издадения на място протокол пише, че свидетели няма, но два дни по-късно Орлин намира такива. Те не знаеха дори кой е спрял и не са ги разпитали. На следващия ден, мина 48 часа, аз след като се прибера. Аз се прибрах, че аз отидох, намерих хората, казах кои са, че те тогава ги извикаха. Днес близките на Пламен се срещнаха с окръжния прокурор на Русе, за да разберат повече за разследването. Той ми обеща, ми каза, че ще подсилят повече дейностите, които трябва да направят, за да намерят убиеца, в което това на нас просто не ни стига с думи, трябва да насочат и действията си към тези неща, за да може да намерят убиеца, защото днеска е мой, утре може да е на някой друг. От прокуратурата обясниха, че на този етап не могат да дадат подробности, тъй като това може да компрометира разследването, което все още е в ход. ТВН продължава да следи случая. Недостъпна е средата за хора с увреждания в Русе. Оказва се, че централната част на града не разполага с задължителните скосени тротуари, предназначени за хора в инвалидни колички. И не само. Наши зрители сигнализираха за нарушения от страна на хотели и магазини, които не са осигурили достъп до обектите си. Антоанета е в инвалиден стол и това е единственият начин, по който може да се придвижва в града. Често се случва да бъде сама и да няма кой да й помага. Това, което мен ме вълнува и притеснява, ето тук, зад съда на улица Църковна независимост имаше наклон, където можеше с инвалидната си количка да отида към Рига, където живее. Сега след тези ремонти
някакви си недобросъвестни изпълнители махнаха тези наклони и сега съм възпрепятствана. Сега, за да мога да излеза да дойда до градската градина, трябва да обикалям чак нататък и другите улици. Ситуацията на улица Пиротска в района на Централна поща е подобно. Няма обозначени места за преминаване на хора с увреждания и майки с детски колички. Тоест, трябва да се разчита винаги на чужда помощ, което затруднява допълнително хората в нужда. Фактически в България се опитват да направят облекчено преминаването при такива архитектурни бариери, така да се каже за нас, хората с количките. Един от най-големите хотели в града не разполага с рампа, приспособена за хората в неравностойно положение. Същата е и ситуацията с някои от веригите магазини, в които липсва необходимото по закон улеснение за преминаване. Аз по този наклон не бих могла да се изкача. Първо е много остър ъгъла, трябва да бъде по-плавен поне от 30 градуса, а то тук имаме 45 градуса и повече, към 45 градуса. Много е стръмен, не мога да се изкача с моята количка. Даже и количката да бъде бутаща от придружител, този придружител може да му се случи всичко, и кръст да си увреди и така нататък. А надолу пък нямам намерение да си чупя главата, и който и да е. Архитектурните бариери в Русе за хора с увреждания са много. От общината отказва да коментира темата и посъветваха нашия екип да търси решение след изборите за кмет на града. Избягалият затворник Мартин Шахънски е задържан около 9 часа тази сутрин в дома му в село Калояново. При акцията той пак се е опитал да избяга, но е бил заловен и не е оказал съпротива. Вече е задействана процедура за неговото привеждане в Смолян за извършване на процесуално-следствени действия. В затворническото общежитие в Смолян е извършена и вътрешна проверка. Специализираната прокуратура повдигна обвинения срещу кандидати за кметове и общински съветници в Несебър и Свети Влас. Несебърският кандидат кмет е обвинен, че е ръководил организирана престъпна група за търговия с гласове, а останалите четирима като предполагаеми членове. Късно с нощи петимата са се явили с адвокатите си в РПЛ Несебър, а към 3 часа сутринта са били транспортирани с конвой към специализираната прокуратура в София. Той по принцип ще участва в изборите. Тоест, изборният кодекс ни дава възможност да повдигнем обвинение, само ако имаме разрешение от Централната избирателна комисия. Такова разрешение имаме. Разрешението за задържане е разрешение за това ние да упражним правомощията на прокуратурата за задържане за срок до 72 часа. Така или иначе, задържането ще бъде претендирано пред съд, а крайното решение ще е на съда. Разрешението за задържане не означава постоянна мярка. То означава разрешение да ги задържим до 72 часа, извинете, и да ги изправим пред съд. Брюксел да спре да размахва пръст на България. Това заяви министърът на отбраната и вицепремиер Красимир Каракачанов по повод мониторинговия доклад на Европейската комисия по механизма за сътрудничество и проверка. Той следи състоянието на правосъдната ни система, борбата с корупцията, както и организираната престъпност. Но, айде да спрат, да бъдат така добри, разни чичковци в Брюксел да не размахват пръст и да не се правят на нравоучители. Си погледнат обществото да, и тогава да ни дават акъл и да ни заплашват с санкции. Но ние се държиме така и им позволяваме и ги окуражаваме да не размахват пръст. Това трябва да приключи. Вижте случая с австралиеца убиец, който го пусна съда. Нали? Съда, който пренебрегна мнението на затворническата администрация, че лицето не се е поправило, а се съобрази с мнението на едно NGO, Хелзинския комитет, което получава пари, за да защитава убийци, изнасилвачи, сепаратисти и какви ли не. Така е. Междувременно, днес стана ясно, че според доклада за България за този мандат на Европейската комисия, страната ни е изпълнила ангажиментите, които е поела в началото при приемането си в Европейския съюз. Реформата обаче трябва да продължи. От България се очаква по-голяма отчетност от главния прокурор. След доклада, премиерът Бойко Борисов получи поздравления от Манфред Вебер, който приветства заключенията. Евродепутатите също са доволни от резултатите, като смятат, че напредъкът ни ще отвори пътя на България към Шенген. Европейската комисия обмисля прекратяването на доклада за наблюдение на страната ни в рамките на механизма за сътрудничество и проверка. Окончателното решение ще бъде взето след консултации с Съвета и Европарламента.
Още от света. Най-малко 3 души загинаха и поне още 3 са ранени след самолетна катастрофа, при която излязла извън контрол машина, почти се разби на улица в Бело Оризонте в Бразилия. Аеропланът се е ударил в автомобили и пешеходци. Вижте още. Самолетът е продаден малко преди полета и е трябвало да бъде доставен на новия му собственик Филехус в източната част на страната. Катастрофата се случва на километър и 300 метра от летището. Машината с един двигател е превозвала трима пътници и пилота. Наложило се е да кацне малко след излитането си от летището Карлос Пратес. Пилотът е оцелял при катастрофата. Един от загиналите е бил на борда на самолета в момента на инцидента, докато другите двама са се намирали на улицата. Най-малко 3 ранени са откарани за лечение в болници. Има още пострадали хора в и извън колите, премазани са автомобили и се избухнали няколко пожара. Полицията е отцепила района и са пристигнали няколко пожарни коли. Предстои изясняване броя на жертвите и пострадалите, разследване на инцидента и изчисляване на щетите. След продължилата над 6 часа среща в Сочи на руския президент Владимир Путин и турския му колега Реджеп Ердоган, двамата лидери се стиснаха ръцете за 10-точков меморандум за Сирия. Те се договориха, че от днес на обяд започва съвместна военна операция на Турция и Русия в Сирия. В продължение на 150 часа всички подразделения на Сили за народна защита ще бъдат изтеглени на 30 км навътре в сирийската територия. Споразумяха се също Москва да изпрати военна полиция, която да патрулира по сирийско-турската граница в район от 10 км. Целта е през следващата седмица кюрдските части да напуснат северна Сирия, за да не се подновява турската операция «Извор на мира». Офанзивата на Анкара в Сирия ще бъде и в дневния ред на Европейския парламент, където днес и утре ще обсъждат ситуацията. Отново у нас. Неонатологичното отделение в Шуменската болница получи нова техника – пациентен монитор. Дарението е реализирано по проекта «Дарявай докато четеш». В него деца събират средства, като четат книги и сами решават за каква благотворителна кауза да ги използват. В неонатологично отделение на Шуменската болница разполагат с подобни монитори, с които следят състоянието на новородените. Те обаче далеч не са достатъчни. Този е много по-съвременен, с много по-големи възможности. Наистина и много удобен за работа. 9 деца, които се нуждаеха от интензивни грижи и реанимация. За тези 9 деца са нужни най-малко 9 монитора. Ми в момента имахме 6 монитора. Стойността на новата придобивка е 2700 лева, а средствата са събрани чрез платформата Чети дари. В инициативата са се включили 49 деца, като само 11 са от Шумен, а другите са от различни градове на страната. Четящите деца и младежи отново сътвориха едно добро дело, като се трудиха, четоха книги, решаваха правилно тестове и изпечелените кредити ги насочваха за кауза, която също е предназначена за деца. Това е поредното дарение към болницата. Наскоро лечебното заведение и АГЕ отделението получиха ЕКГ апарат. Това е пореден жест на клуба към нашата болница, който подпомага излизането на болницата от кризата, в която беше предишните години. Дарението е седма изпълнена кауза на Чети дари. В момента на сайта на проекта има 4 активни каузи, които събират кредити, за да бъдат реализирани. Спортен празник отбелязаха децата от детска градина в Русе. Педагогическият екип заложи на различни игри, с които да покаже на децата, че спортът е здраве, а редовните тренировки ни превръщат в силни и успели хора. Повече от 250 деца на възраст между 4 и 6 години взеха участие в спортната надпревара. Този празник е традиционен за детската градина, а тази година над словото е «Спорт за здрави деца». Всички тези мероприятия са за добрата емоционална, психическа и физическа настройка на децата, за тяхното щастие. Ние, педагозите, работим за щастието на децата в детска градина Снежанка. Всяка група имаше свой уникален отличителен знак, а надпреварата беше много оспорвана. Кой ще победи? Ние! Ние! Хайде се! Ще имаме медали! Цяло на детската градина е организацията, изцяло колегите са организирали игрите и, разбира се, и тази празнична среда в двора на детската градина. А най-малките бяха нетърпеливи за игрите и танците, подготвени за тях. Мамо, гледай!
края на състезанието всички деца получиха награди. Още информация от Криси Борисова и Уебзона. Добре дошли! Тук е Уебзона с любопитните новини от интернет за възстановяване и релакс на душата. Оказва се обаче, че душата на еколозите страда. Според изследване на учени от университета в Бристол, екологичните катастрофи причиняват психични проблеми на колегите им, които работят на терени и виждат с очите си проблемите в околната среда и природата. Те развиват така наречената екологична скръб. Това е силна емоционална реакция заради увредената заобикаляща среда, която може да прерасне в сериозни психологични проблеми. Учените често потискат негативните си емоции, когато видят причинените екологични катастрофи, документирайки унищожението на екосистемите в света. Подобно емоционално натоварване не трябва да се подценява, защото продължителната скръб вреди на психиката. Геолози от университета в Гранада пък обикаляли по крайнините на град Пулпи в Андалусия, Испания, когато открили, че на 50 метра в изоставена мина за сребро има странна блестяща камера, каквато няма никъде другаде на Земята. Кухото пространство е около 11 кубични метра с формата на яйцевидна пещера в сърцето на геодата. Изпълнено е с остри и стърчащи отлагания от блестящ прозрачен кристал по стените. Специалистите се надяват да реконструират геоложката история на вкаменената геода Пулпи, анализирайки проби от минералната и геохимичната среда, както и подробно да картографират геоложките структури на мината за обикаляща кристалната камера. Испанските власти пък отвориха този странен обект за посетители, но произходът на кристалите си остава неизвестен и загадъчен. След тази невероятна природна забележителност ви представям материал, който ще ви направи невидими. По този начин канадска компания за камуфлажен дизайн сбъдва мечтата на много хора. Материалът е тънък, почти колкото лист хартия. Има широк диапазон на обхват и пречупва светлината от ултравиолетовия до инфрачервения диапазон. Разходът за производството му е малък и не изисква никакъв източник на енергия за функционирането и невидимите му свойства. Действа като щит, използвайки физичното явление лентикулярни лещи, т.е. пречупва светлината под такъв ъгъл, че се виждат само предметите, разположени много близо или много далеч от него. Така се образува така наречената мъртва точка и всичко зад материала изглежда невидимо. Невидима е и вярата, а иновацията в сферата на интернет на нещата и помага. Това е християнска броеница Розари, изглеждаща съвсем стандартна, но всъщност е високотехнологично устройство, синхронизиращо се с мобилния телефон. Състои се от 10 навързани черния хатови и хематитови молитвени зърна, придружени от смарт кръст. Именно той съхранява цялата информация, свързана с приложението, което се активира чрез жест на кръст от ръката. Потребителят може да избира стандартен розарий, съзерцателен или от тематичните, които ще се обновяват всяка година. Устройството помага на хората да се молят и да следят броя на молитвите си. Дава аудио-духовни съвети, достъп до светите текстове и молитви за мир. Целта е младите хора да се привлекат към католическата църква чрез съчетание на модерния живот с традиционните ценности на вярата. Стенопис, но не църковен, пък бе признат от рекордите на Гинес за най-голямата рисувана с молив повърхност в света, с размери около 85 квадратни метра. За произведението са използвани 1200 литра боя и 800 молива. Създадено е от 55 художници от цяла Латинска Америка и се намира близо до границата на Аржентина с Парагвай. Темата на творбата представя културите на двете държави. През 2014 година беше изградена бетонна стена с дължина около 4 км и височина 5 метра. Строежът предизвика недоволство у гражданите заради разделението. За да потушат напрежението обаче, художници създадоха стенописа като разказ за историята на граничния регион от древното минало до настоящето.
Още днес пък вие може да се възползвате от богатата палитра разнообразни продукти, които предлага сайтът olele.bg. Ще ви очаквам и в tvn.bg и Facebook страницата ни TVN България, където ще намерите повече новини. Оставям ви своята усмивка, защото тя е универсалният език на добротата. Хубава вечер от мен и до скоро! Така се разделяме. След новините вижте прогнозата за времето днес с Вера Балабанова. От мен и екипа ни лека вечер, уважаеми зрители!